него Роска! Говорим си тук. Значи, виж тук в кухнята, някъде да им да хапнете едно обед, някъде да заведете. Добре. Не за да мога да отидете. Да идете? Не, тук на пицарията най-хубаво там. Там много неща. Манията или ласкалата? Там е топ. Или манията? Има ли супички така? Супички има ли, Вайло? Да, голи в манията на горната на еса, дето има. Ай, ти ще ни заведеш, става ли? Добре. Ай,